Ден едно и се справи добре. Като едър рак. Викат ми Дон Омар. Кой? Дон Омар. Дон Омар! Пак мисля, че му схващам цаката. Ще е окей. Като задем първи вест прибиване, окей. Окей. Тони Холк, Pro Skater 5. Няма проблеми. Няма проблеми, казах. Добре, факт тук ще има проблеми. От най-яките неща е това си в парка. Сметка на това е от най-тъпите неща е да си само в парка. Защото наистина ти компания си ти, ако че това сигурно мога да говоря по-добре от повечето колежки в университета. Илията ми се обади да ми каже, че общо заето ще дойде след около 40 минути. Окей, вече се тълба. На мен ми е студено. Не мога да схвана как се кара това. Мога не падам, но не ми харесва как карам. Що? На игрите е толкова по-лесно, кълна се. Тук не става за каране, мразя го този парк, мразя това. На ръба съм, да се откажа. Ама ако се откажа, няма как да бъда як. Як. Адски трики. Но manageable. Можело бе, то значи можело. Можело друг път. Фак. Почти му слагах цаката на това. Ужас е. Но сигурно това е супер нечисто да се прави. В смисъл, май не му е времето. Не му е времето сега, ама аз искам да се науча. Най-накрая Илия реши да дойде. Около час и половина закъснение. Класически стил. Аз върва нагоре, за да се вия с него, да отивам в нас, към много студен и трябва да пия чай. На 187% съм сигурен, че се нуждава чай без да се разболявам. Пълса за втори път. Ията дойде. Ето го! Ето го! Ето го! Ай! Окей. И аз се радвам те вие. Как си, Илия? Много добре. Как да ни мина е така. Е така каляв. Каляв. Един мъж не го е страх да кълта Илия. Само и кълта да не го е страх. Искаш ли да пробваш? Не искаш да пробваш или? Деня, в който си карам за първи път и за последен път. Само го искаш чичо. Айде да не го правиш. Не. Ще го спраскаш. Айде да не го спраскваш. Момент, защото снимката в моменти не може да покаже това, което е на видео може. Да, па? Снимката не може да покаже това, което е на видео не може. Или ще едитва. Да, човек.